приятели, журналисти, колеги, за мен е удоволствие тази вечер да бъдем заедно, защото знам, че тук сме се събрали най-хубавите хора и ще прекараме най-добре. Естествено, винаги имаме нещо интересно за журналистите, а това е моят колега от Русия Юрий Шкарпетин. Аплодисменти! Той е топ-клафьор на годината 2012 година в Русия, изключителен специалист, креативен директор и технолог за Русия Алцина. Той ни е на гости, тъй като с него имаме едно изключително приятелство, за което аз искам да му благодаря. Боже, ой, спасибо! С него ще ви покажем тази вечер три прически, които ще направим пред вас.